Прибирате се изморени, гладни и без никакво желание да готвите? Познато, нали? Ами ако имаше начин винаги да имате здравословна храна под ръка, без стрес и без губене на време. Добре дошли в канала Здраве и вода, където превръщаме здравословния живот в нещо лесно, практично и приятно. Днес ще си поговорим за приготвянето на храна предварително. Една от най-простите, но най-ефективни стратегии за по-добро здраве и по-малко напрежение в ежедневието. Когато планирате и приготвяте ястията си за седмицата, вие си спестявате време, пари и излишни решения. А най-хубавото – винаги имате под ръка питателна, домашна храна, дори в най-напрегнатите дни. Преди да продължим, харесайте видеото, абонирайте се за BMR Здраве и вода и го споделете с някой, който иска да се храни по-добре. Изберете рецепти, които се готвят лесно – супи, яхни, печива. Съхранявайте ги в качествени съдове и разнообразявайте с подправки и гарнитури. Купувайте продукти на едро, като боб, леща и замразени зеленчуци, и ще спестите не само време, но и средства. Готвенето у дома ви дава контрол върху съставките, порциите и качеството. А когато ядете по-добре, се чувствате по-добре, физически и емоционално. Направете приготвянето на храна част от седмичната си рутина, като среща с себе си. С здравословна храна под ръка, животът просто става по-лесен. Харесайте, споделете и се абонирайте за Здраве и вода, ако искате още идеи как да съчетаете здравето с забързаното ежедневие. До скоро!